удара 15 сърца, които са спрели. Една от последните жени, увита в куфар с креч фолио, поема последните си духове. Те са насочени към възпитаване на толерантност, общуване без агресия, разпознаване на стереотипи, ограничаващи жените да създават абсолютна нетърпимост към насилието. Време е да застанем сериозно и да помогнем на онези, които не смеят да спрат насилието. Нито една повече.